Мама, може ли да ми дадеш да играя на компютъра? Само през сънищата, че ще ти дам да играеш на компютъра. Ясно ли ти е, бе? Ами ако не ми дадеш, ще запаля къщата. Обещавам ти, ако не ми дадеш. Ако не ми дадеш, ще запаля къщата, мам. Да, бе, да, ще ти повярвам. Знам, че това е истинска свещ, но ти никога не би. Иначе къде ще живееш, а? Никога не би го направил. Добре, записах каквото ми трябваше. Скъпи, ще ме почакаш ли отвън? Трябва да попитам лекарката за някои неща. Ако не, ще живея на улицата. Никога не би го направил. Да, бе, да. Мама, казвам, че ще го запаля апартамент. Т.е. къщата да. И всичко тук ще изгори. Мелхи, всичко. Бързо. Кажете ми... Ами няма да запалиш, защото няма ти да живеем, бе. Момченце. Какво друго не става, освен пистол? Ще запала, пускам я! Ще запала, готово. Запали. Не вярвах, че ще я запалиш, ама я запали и сега да викам. Къде сме? Къде сме сега? Ми, мамо, както виждаш, ние сме горе в небето в рая. Мамо, и тук ли си ме обижда? Ами на мен ми звучи познато. Чакай малко сега. Вие така ли ще си приказвате, нали? Нямаше да ме прекъснат. Извинявай, капитане, продължавай. За какво говори? Стигнахме до Америка.